Здравейте, лего фенове! Докато чакам да пристигнат още релси, които ще ми трябват, за да малко да пооправя нещата, тъй като сега не ми харесват много. Все още си търся някъде, имаме на такова разклонение, не знам къде, но ще го намеря. Докато чакам, реших да ви покажа какво съм стигнал, къде съм стигнал с планирането. Към момента това, което мисля е за повдигането на града на второ ниво. Със сигурност взех решение да не го правя навсякъде. Смятам ето в рамките на тази маса да няма повдигане, а ще използвам едни големи скалисти парчета, за да скрия релсата и така ще икономисам пространство. Дали ще правя планина нагоре или не знам какво, ще видя. Най-вероятно пред, че има сгради, почти нищо няма да се вижда отзад, но на първо време дори не е нужно и да крия каквото и да било. Сега мисля за платформата на второ ниво и това, което си мисля е ето тук в тази част да направя висока платформа на 2 с бейсплейта, ширина, ето така до края. Съответно ще имам възможност да направя тунел тук и ето там. Също така взех размер и да сложа, ето тук има плоча, за съжаление тази, която имам не е достатъчна. Ще я хвана след тези планки, тя няма да има никаква друга функция, освен да издърпам релсите малко натам, за да мога да скрия ето тези разклонения на линията, да влезнат под тунела и да бъдат в тунела и да не се вижда толкова много. Идеята на това разклонение отново е да имам място, където да паркирам, така да се каже, на още един влак, както съм направил ето в това разклонение. От тази страна ще държа нещата ниско, тъй като искам да влака да минава и да се вижда. Това ме ангажира да имам веднага до влака и улица, защото ще е тъпо сградите реално да са директно на влаковата линия. Остава да премисля ето тук колко да бъде голяма платформата на второ ниво на града, колко да е широка. Смятам да се придържам към минималното възможно, то е единия вариант е да се съсредоточа върху такава ширина отгорена, което е 48 стъда. Тук си представяме, че може да има сграда с такъв отпечатък и пред нея ще има такова пространство я за улица на второ ниво, я за пешеходна алея или нещо такова. Но това ми се струва, че е прекалено много. Идеята на тази платформа е да бъде ето от тук, т.е. да захваща тези две маси. Иначе казано 8 плоскости. Мисля все още дали гарата да бъде тук, дали да не се опитам да изместя ето тук, да бъде в тази част гарата. И общо взето да приема, че тази част от града отива за влакове и друго няма. Има още един вариант за колко да е широка платформата на второто ниво. И този вариант е да бъде една плоскост и 8 стъда. Да не забравяме, че ще ми трябват и някакви стъдове, които да са на долното ниво, върху които да построя стената или планината, която ще скрива това цялото нещо. Съответно по този начин хем ще увелича горе пространството с малко и реално сградите няма да са точно на ръба. Ще имам 8 стъда, на които да направя хубав тротуар, да направя хубави пътеки, да сложа някакви декорации, човечета и други такива. Но ще имам и 8 стъда долу, които ще ми позволят пък да използвам, да направя този преход от долу и горе. Да направя стълбища нагоре
или някакъв тесен полегат път, пътечка или нещо такова. Така че сигурно ще се спра на този вариант и ще действа малко по-нестандартно като размер. И горе реално ще бъде 32 и 8, 40 стъда. Ще бъде горната плоча, върху която ще строя. Разбира се, това ме вкарва в хипотеза, че трябва да търси от старите плочи, които са с такава дебелина и са с размер 16 на 8 или 32 на 8. Мисля, че имаше някакви 24 на 8, но така де. Другия вариант, разбира се, е да прибегна към рязане на плочи. То се получава доста прилично. Между другото, много хора го правят. В интернет е показвал как става с макетен нож и леко заобляне и запилване и става доста хубаво, но ще видя кое ще ми е по-изгодно. Със сигурност рязането ще ми е по-изгодно, но ще видя, може би, ако не са прекалено много, ще си купя оригинални такива плочи. Това е за сега идеята. Тук ще имаме две маси с платформа на 40 стъда ширина. Съответно останалото стана на първо ниво. Ще видя дали няма да мога да преместя гарата тук. Да направя отбивка някъде от тук. Ще видим как ще стане, както е горе-долу направено от тази страна. Това е доста трудно и не се получи много добре. Надявам се, като ми пристигнат правилните части, да успея да го оправя. Релсите. И вече като имаме тези дадености, оставя да измисля и така да се каже да приключа на това време с планирането на влаковата част. Да измисля ето тук някакъв прелез, който да праща към другата маса. И така да завърши, нали, тази част от дисплея. Когато направя идеята къде ще е гарата, тъй като ще взема супер много място, приключа абсолютно с релсите, приключа с планирането на второто ниво, къде ще и колко ще, вече мога да приема, че това са даденостите, с които ще работя и след които вече ще мога да планирам останалата част от града. Със сигурност си мисля, че към момента гарата, ако бъде тук, ще е доста ще намалее пространство, защото тук ще имаме гара. Тази гара, нали, пероните, сградата на гарата, да кажем, ето един бейсплейт. Хубаво е зад гарата да има път, да кажем 16. И реално тук, като сложим още 8 и имам идеята за тази платформа, почти нищо не остава. И т.е. тук ще има просто една гара и път, което ще вземе, кажи речи, първите две маси. Заради този път, който ще има около гарата, нещата също няма да са много окей. Така че трябва да преосмисля дали гарата да бъде тук. Или дали тази отбивка да бъде там. И въобще да има ли тук платформа, на която да се дигат нещата. Интересно. Но е важно, защото както си го заложа, така ще ми върви проектът и напред. Ами стига толкова за днес от мен. Продължаваме с планирането. Нямам търпение да почна и да строя.